Еха, какъв як ресторант! Ама къде са останалите? Здравейте, добре сте дошли в нашия ресторант. Какво ще желаете? Ще искам едно меню, моля. Съжаляваме много, но не предлагаме менюта. Добре, кебабчета и кюфтета. Пак много съжаляваме, но не предлагаме и кебабчета и кюфтета. Ами картофи със сирене. Много съжаляваме отново, но пак не предлагаме. Добре, пиле с ориз. Съжаляваме, но не предлагаме и пиле с ориз. Има ли нещо въобще тук? Не, много съжаляваме, но имаме само вода. Това е ресторан за вода. Добре, една топла вода, моля. Добре, сега се връщам. Дайте ми водата, дей. Добре. Ами топля водата. Нямате ли някаква микровълнова? Толкова ли е трудно? Съжаляваме, но нямаме и микроволнова.